Здравейте, малки приключенци! В това видео ще научим буквичките И е кратко, К и Л. Не забравяйте да се абонирате за канала и да се забавлявате! Здравей! Можеш ли да познаеш коя буквичка съм? Аз съм буквичката И. И като думата игла. Здравей! Знаеш ли коя буквичка съм? Аз съм буквичката И кратко. И кратко като думата йога. Здравейте, деца! Аз съм буквичката К. К като думата кит. Здравейте, мили деца! Аз съм буквичката Л. Хитра като думата лисица. Чудесна работа, малки приключенци! Научихме И кратко, К и Л. Можете ли да ги запомните всички? Нека продължим и да открием още букви следващия път. Запомнете, ученето е забавно!